Едно от най-важните неща в програмата на тренировъчния лагер е момичетата да минат през обучение по футбол, волейбол и баскетбол. За да бъдеш един добър талисман, много е важно да познаваш играта, да знаеш точно кога трябва да се намесиш и да поведеш публиката, да разбереш точно кога момчетата имат нужда от подкрепа. Обичаме футбола! Почваме! Не се лигавете, играйте сериозно, айде! Футбол е много динамична игра и всеки един момент си настръхнал и очакваш какво ще се случи. Абе, футбол е жестока игра. Чувството да съм с толкова много момичета на терена просто е удивително. Нека всички футболисти да ми завиждат сега. Готови ли сте? Не, ти престъпи линията, себе излез за този отбор. Влюбена съм в спорта, защото обичам динамиката, обичам изпитанията, пред които ни поставя. Докато играя волейбол, се чувствам силна, щастлива и изпълнена с енергия. Искам да се обърнем към волейболистите И да им кажем, че много ги обичаме и че искаме да станем техни талисмани. Аз трябва да стана мис национален отбор по волейбол, защото познавам играта, обичам я и мога да подкрепя момчетата по най-добрия начин. В момичетата забелязах, че са много лъчезарни и много усмихнати, създават много приятно настроение и емоции. Определено се палят от спорта. Ако имаме един толкова красив талисман по волейбол, който седи на скамейката, според мен това ще подейства много хубаво и мотивиращо на всички състезатели. Готови? Хоп! Айде! Мисля, че баскетболният отбор се нуждае от популяризиране и ако аз стана мис баскетбол, ще се разцепя за победи. Изборът за финалистки е много добър и съм сигурен, че ще бъде много трудно да се определи кога ще бъде мис национален отбор. Във всяка една от тях видях любов към баскетбол и не само любов към баскетбол, а любов към спорта.